Здравейте и добре дошли в следващият епизод. Днеска отново отиваме да правим пистата. В момента е тук, изчаквам тази туба с вода да се напълни, за да може да залием скока. Вкарвам съм инструменти в колата и отивам. Днеска ще сме огромна група. Вчера, когато разтоварвах палетата, колеги, видео. Само искам да се види колко много палета съм осигурил за пистата и колко правя за тази писта. Сега преди малко ги стоварихме. 2 купчини с палета. Хубава и здраве. И в момента е там отгоре, е пълно с лапите, дето карат и скачат. И започваме лоурайда тук и лоурайдът горе. Така че останете да гледате. Вчера, когато разтоварвах палетата, имаше огромна група от деца. Помогнаха там да свалим палетата. И се надявам днеска пак да са там, за да може да... За да може да помогнат. Така че направо горе се качваме. Всички ли си тук? Да. Те, значи сега трябва да почват да носите дървета, ама паднали, не да събарят и. Големи и малки. Всякакви. И с триона режете малко по-дълги. Нещо с дължината на лопатата се едно. Е такива. Добре. Разбрахте ли? Ама гледайте, са малко по-дебели, защото трябва да подпират. Тъй, че... Айде, давайте. Добре. След 4-5-6 часа работа, се убия, бе. Имаме 2 сложени палета и ги момчетата е тук. Къде е този дед помага най-много? Его. Его. Най-големия, его и втория най-голям. Его как стана. От задна страна. Его и от предна. Утре ще го запълним с пръст. И тази част е готова. Идвам така малко извънредно на пистата с колелото. Взел съм една кисия в джоба за бокуци, както виждаме тук е там. Пак се е напълнило за бокуци. Обаче иде надолу, защото и долу има. Ще направя някакво пускане да видя дали се е разбила пистата. И имам тук едни замислени неща и да поучистя малко бокуци. Тъй, че айде да се пускаме. Тъй. Този вираж ще да се го разбира вече. Този скок си е добре. Така. Този скок и той тук се е разбил много. Ей ги. Красавците пак са си оставили турбици с бокуците. Добре, този скок е много добре. Ямата е перфектна, леле. Добре, че дойдох и я залях с вода. Сега е идеална. Попивката обаче май. Чайте минута и тук. Оп! Попивката обаче май е позаминала. Тя даже и се е разместила. Тия хора как скачат, не мога да ги разбера наистина. Не мога да ги разбера. То дървото направо е паднало от палето. Комай. Ми ще направя едно скокче на ямата. Аз вече взех да се скачам като на обикновен скок. Мале, че много бокуци са ме оставили да събирам. Тъй. Така. Тъй. Да видим как е тя. Сега ще е гладичка, хубавичка ямата. Ще тук пръчките много подхвърлят. Вече уипови почнах да въртя на тази яма.
Така. Сега тук идва големия въпрос. Мисля, много се чуя дали то слоу райд да се продължава. Не съм идвал от буквално една седмица горе-долу, защото тотално блокирах психически. Не мога да го доизмисля дали искам да е лоу райд или да направим огромен вираж, защото по принцип виража ще издържи повече на метеорологични условия, на карани. Ще издържи много повече, отколкото лоу райда. В смисъл, ако лоу райда се разби след време, ще е много трудно да се оправи. Докато виража просто мога му хвърляме пръст. Обаче там е работата, че пък за виража ще отидат прекалено много пръчки тук, нали, да се вдигне и да се направи цялото нещо. И има опасност от виража, че може да се хвърлиш като скок. Докато тук ти влизаш, натискаш го и няма чак така опасност да фъркнеш от него. Не знам. Мисля обаче да продължим с виража, с лоурайда. Така, да видя и тук сега нещо, което много ме отврати. Бях дошъл по миналия ден да видя какво става. И ги гледам направили е това чудо, бе. Хора, за къде бързате? Ще ви направя дроп. Спокойно. Те тук наслагали палета и вече си го дойдоха ми помогнат един път и вече си мислят, че могат да направят пистата. Те ако можеха, щяха. Ма така като гледам 4 години откакто не съм карал, никой не я пипна тази писта. Слагали тук палета, мазали, ко правили и те не могат да си кажат. Тъй. Сега го оправя и нещо и почвам да им събирам бокуците. Тя турбата за нищо няма ми стигне, то толкова много бокук има. Сега, после има схема и тъй хоп. Смачкваш шишето и го тикаш вътре. Може сега да сложа телефона да снима на ямата. Се види как въртя. Тъй. Айде да събера бокука и после ще скачам. Айде идем да скочим. 2 турби с бокук. 2 турби с бокук събрах. И горе има началото на първия скок, има още една турба бокук. Аз не искам само да се събира в сакове, аз искам и да го изхвърлите. Не е толкова трудно, точно до пистата има контейнер. Тъй. Малко концентрация. Айде. Айде, тук пак да им събирам бокуците. Поставе! Тъй, трябваше днеска ходя на пистата, ама аз не ходя. Защото... Сега сме с Стевчо. Сега сме с Стевчо. Тук ти се виждаш. Дали? Да, е това. И сме в Севлиево. Малко покараме тук. Да видим какво става. Тъй, че айде да палим. Окей, айде, тръгваме. Така, да видим долу ще намерим някакви... Давай, да. Да видим долу ще намерим някой.
Малече ми е странно, че тя вържим гащите, да не ми паднат. Че съм се натъпкал в джобовете, телефони, ключовете за колата. Седнахме тук на най-интересното, дето е. Тук в Севлиево. Ще поскачаме тук и да видим. Има някакъв троткаджия тук. Еба, то много яко е. Аж какви готини виражчета има тук. Може да крадем идеи. Кое ще пускаме? Това искам да видя момент, ми е интересно. Малета с рампа е много остра. Давай! Я пробваме така. Малето, искам много засилка, той чудо, бе. Искам много засилка, мога да се стигне той, бе. Кое? Искам много засилка. Не чак толкова. Аз се пише ги това. Цак. Опа, чакай тук. Опа. Еба си готиното. Що нямаме и такива работи в Габрово? Давай, влизай му, бе. Оле, това е било много яко, е. Оп, оп. О, цак. То много закачено е. Готино е. Ма няма толкова с обикновени скокчета, те всички цаки супер заострените. А? Баш. Аз ще заради лайнхендъра. Ще направя лайнхендър? Да. Добре. С краската ще пробваме тези големите бабуни. Уле! Ух! Не знам на кой ден вече, на пистата отново. Продължаваме работата с флоурайда. Дойдохме с нас кола, Алекс дойде. Тук е пълно с малките, са е там нагоре, правят нещо под волевка. И его как се получи. Засипахме тук дупката с пръст. И сложихме трето пале. Остава да сложим това и оно и долното е там. И това ще е защото вече не свършват с хубавите дъски, както виждате. Вече другите са, може би ето и става. Обаче другите вече са скари и няма да е толкова хубаво, защото може да ти влезе гумата вътре. И то горе-долу вече да поизправи, може би те ще го оставим, може и тук да се направи някакъв лек вираж
да те поизправи. И тук вече е дропа. И те продължаваме си работата. И дано да успеем вече да приключим с този slow ride днеска. Като Сюлей бос си Сюлей. Стига бе, преса бе. Много си ти Сюлей, красив господине. Опай. Като Сюлей бос си вика. Аз му викам мерси. Иде бе, Спайдермен. Какво направи? Моля, влязам каза. Демидж. Моля, влязам. Аз викам мерси и Сридо Рашко. Дай малко затъмнил бе. Значи аз... Ай, дай затъмнил, дай. Лягай там. Тя те затъмнил. Лягай. Айде всички, айде всички. Ай, лягай. Дарваря се завърна в гората. Какво ще казваш за края на видеото? Абонирайте се за канала. И Харесайте видеото. така. Браво. Лайк, subscribe и приятно гледане. Чао! Как приятно гледане? Айде. Ай!